По традиция, Варненската университетска болница Света Марина чества патронния си празник в деня на Света Великомъченица Марина. В парка на болницата с тържествена музика на оркестъра на военноморските сили започна празника, който събра много официални гости, лекари, преподаватели и пациенти. След водосвета за здравето на лекарите, които работят в лечебното заведение и на техните пациенти, отслужен от отец Ясен и отец Светослав, професор доктор Красимир Иванов, председател на борда на директорите на Света Марина Варна и ректор на Медицинския университет Варна, приветства своите колеги. Аз искам да кажа само едно нещо. Едно голямо, човешко благодаря на всички вас, които работихте неуморно за просперитета на университетската болница. За това, че поддържате нивото ѝ като европейско лице на българското болнично здравеопазване. Че не се поколебахте от трудностите, проблемите, липсата на признание от обществото, много често незаслужените критика, тиражирани от средствата за масова информация. Въпреки всичко това, вие останахте на нивото на своя морал и професионализъм и направихте така, че всички ние да се гордеем с вас и с това, което правите. Скъпи деца, може да се гордеете с вашите родители, които работят в тази болница. Следвайте техния пример. Гордеем се с тях. Искам да пожелая на всички вас да сте щастливи, да сте живи, да сте здрави. Вие и вашите семейства, защото България разчита на вас и на вашия труд. Незабравимите изпълнения на фолклорния ансамбъл към Медицинския университет Варна с художествен ръководител Диана Димитрова дадоха началото на забавната част от програмата. Възхита и радост от деца и възрастни предизвика изпълнението на талантливия магьосник Арсен. Празникът продължи с концерт на талантливи деца на служители на болницата, пациенти, приятели и солистите от Варненската опера Даниела Димова и Валери Георгиев. Своите специални пожелания за здраве отправи и Славин Славчев с много рок.